Държавните институции и доброволците се бяха погрижили да създадат организация, за да няма пречки пред преместването на хората. Украинските граждани, живели до сега в хотели в комплексите около Варна, бяха докарани до ЖП гарата с 4 автобуса. По първоначални данни на институциите, украинските бежанци, които са потърсили съдействие да бъдат преместени още в неделя от хотели в Бургас и Варна, трябваше да са повече от 200, но те са се отказали в последния момент. Отпътувалите от хотелите по морето към вътрешността на страната са предимно майки с деца.